И хора, имаме поръчка за 75 лева и сега ще ви покажа. Значи ще си поръчаха. Аз вече съм ги сложила, но се поръчаха такива звънчета, микроби или центърца, както ги наричате. За Пандора. Просто така ще го покажа. Това е много сладичко също. Сърца, един катинар и ключета. Тук имаме лолота или пръстени, както ги наричате, обаче аз ги наричам лолота, защото в принцип така се казват. И такива златни, всякакви златни, нали, и сребърни, така бе, просто джунджурийки. Тук малко от този вид, смесени, като има детелинки, светещи, топченца и всякакви. И 3 отделения са само този вид. Ето тези много сладички сърчица са. Така ще кажа. Тези полуплоски, тези ситни, този вид. Хубави са тези също. Сърчица с бял фон. Ето са много сладки малки меченца. Перечки, тъй като нямаше къде да сложа подаръка, сложих ето тук още маниста. Също искаха гривна, която пише Милена. И ето тази. И тук има светещи и не светещи неща, като буквички, знаци. Ето можете да ги видите. И да, например, сега ще намерим сете. Ето има луничка. Ето е луната, ако не може да видите. Ето. Видяхте ли? Има и звездичка е там. Виждате ли? Ето е звездичката и луната. Ето го и цветето. Ако искате видео с поръчките ми, пишете в коментарите. Чао!